Спрете да возите своите дечица в количка, тъй като това забавя тяхното развитие. Казвам се Михайла Калинкович, че съм логопед. Помогнала съм вече на над 1000 родителя да подкрепят своето дете и в цялостното му развитие, включително езиково, в домашни условия, с подръчни средства и то по приятен и сплотяващ начин. Това, което искам да ти споделя, е нещо, което наблюдавам последно време все по-често. Излизам навън и виждам много майки, които бутат количката със своето дете, което отдавна вече може да ходи. Да, това изглежда като улеснение, че е по-бързо, че е по-лесно, свързано с по-малко драма по пътя, но всъщност забавя детето да усвои своите умения, да се упражнява достатъчно често в тези умения. Когато то се движи, то държи баланса, стимулира се вестибуларния апарат, насищат се сетивата му, може да се наведе, да вземе нещо, да го разгледа, да го помирише, да го види от всички страни. И всичко това е развиващо и неговия мозък. Но когато то се вози, ние всъщност пасивно го развеждаме насам натам, но то не упражнява своите умения, не вижда причинно-следствените връзки. И да, това може да повлияе върху неговото когнитивно и езиково развитие. Ако искаш твоето дете да говори свободно и уверено, последвай ме. Ако искаш да научиш повече по темата и как можеш да подкрепиш твоето дете в домашни условия с подръчни средства, можеш да се включиш в онлайн курса "Първи стъпки в проговарянето". Натисни на линка отдолу и разбери повече.